Здравейте, добре дошли в новото ми видео. Аз съм Илана и днес ще си говорим за това как поддържам косата си дълга и гъста. Преди да започнем с видеото, ще се радвам да се абонирате за моят канал, да харесате това видео и да напишете коментар вие как поддържате своята коса. За да не губим излишно време, направо предлагам да започваме с видеото, като започваме с рутината ми преди измиването на косата, която включва нанасяне на този стимулант за растеж на коса на Икаров, който се нанася приблизително половин час преди да влезете да измиете косата. Нанасям го, изчаквам и може би между 5 и 10 минутки вече преди да вляза нанасям и маска, като в случая ви показвам тази на Oriflame, но често ги сменям и ще ви прикача снимки с маските за коса на Sense, които са с хиалуронова киселина, с какаови семена и съм също много доволна от тях. Също важен плюс за тях е, че ухаят страхотно и този много приятен аромат на косата остава и след измиването. Ще видите, че използвам доста продукти, които са за намаляване на косопада и това е напълно съзнателно. Използвам ги много активно, защото в есенния сезон косата ми пада. Дори когато само така я докосна в шепата си, понякога имам 10 косама. Когато вече премина към измиване на косата, залагам в момента на турския шампуан Bioxin, който си взех от Истанбул. За него ви разказвам малко повече в видеото ми AM и PM рутина за кожата, като там ви показвам и другият шампуан, който ползвам, Priorin. И мисълта ми е друга. Това, което правя е нанасям шампуан, колкото количество ми е нужно и капвам 2-3 капки в самото количество шампуан от масло от розмарин, като аз използвам това. И не мога да кажа, че виждам ефект или че само то е магично и ми помага, ами може би в комбинация с всички останали продукти има добър ефект и за балсам за коса. В момента пробвам този, който беше в коледния календар на Балея, малката опаковка. Миреше много сладко и на мен това ми харесва. Пише, че е за стресирана коса, така че в момента използвам него, но иначе като цяло използвам този и съм доволна. Хубаво се измива косата и после чувствам с подхранени краища, което всъщност е най-важното. Когато изляза от банята, завивам косата с хавлия, изчаквам 5 минутки примерно, докато малко ми попие и когато вече махна хавлията, която всъщност да вметне закупувана от Shein, но имам такава и от Temu, която даже е малко по-голяма и за моята дълга коса. Тази от Temu я чувствам една идея по-удобна и не толкова стегната. Нанасям ампули отново против косопад. Ампулите са много хубави. Използвала съм 4, между 3 и 4 ампули, не съм сигурна, но след всяка виждам разлика и мисля, че те имат доста голямо влияние върху подобрението на косата ми. Когато нанеса ампулата и преди да започна да суша косата, си я срязвам с тази четка, която е на Tangle Teezer за мокра коса. Специално търсих да е такава, защото тя има двойно повече зъбчета и малки и големи, които по-лесно проникват в косама без да го накъсват. А когато просто срязвам косата си ежедневно, използвам отново на Tangle Teezer, но такъв мини вариант. Той е в колаборация с Puma, но е купуван от Англия и не съм сигурна дали може да се намери в България. Не подлагам косата си по принцип на топлинна обработка, просто я изсушавам и до там приключва. Не обичам да къдря. Ако е къдрена, е с ролки и не я изправям, защото по принцип имам права коса. Леко се начупва в краищата, но за мен това не е проблем. И съответно не съм претенциозна от към уреди. Закупих този сешуар съвсем по случайно, защото моят изгоря. Нямах намерение да си сменям уреда. И съм доволна, суши бързо косата. Това е едно от нещата, които го пишеше и към които се стремях. И наистина сешуарът
от гледна точка на това е страхотен. Цената също му беше сравнително бюджетна и мога да ви го препоръчам, ако си търсите нов сешоар и нямате претенции да си правите някакви прически с него. Като за топлинна обработка и топлинна защита използвам този спрей, който всъщност е и за разресване, но когато го купувах един от последните пъти, забелязах, че пише и че предпазва до 230 градуса и го ползвам като продукт 2 в 1. А за разресване специално в всички останали други дни използвам ето този продукт. Той е на Bifaz, предполагам, или Bifaz, не съм сигурна как се произнася. Течен кератин за сухи краища и съм доволна. Също уха е страхотно. Хем парфюмира косата, хем я разресва много бързо и тя става наистина мека. Продукт, за който имах големи надежди, защото в Instagram виждах, че е супер популярен и много дами го хвалят, беше това олио на Жизу, не съм сигурна как се произнася, то съжалявам. Но за мен то се оказа разочарование, може би поне за моята коса това не е правилният продукт. Както виждате си го използвам, макар и 20 мл, защото цената му съответно за 20 мл беше в диапазона от 38 до към 42-3 лева, което никак не си е малко за олио. Но го нанасях, просто не виждах никакъв ефект върху моята коса, не я омекотяваше, ползвала съм много другерени продукти, които имат сравнително по-добър резултат от него и не струват толкова. И още един минус, който да отчета относно просто опаковката, тъй като то е на базата на мед и пипетката тук, когато не се забърше, както в случая аз не знаех в първият момент, в който го използвах, залепна и едва го отворих, защото то е доста мазно олио. И това просто го отчитам като минус, защото сега всеки път го просто завъртам да няма разстояние, но въобще не затягам, защото после се притеснявам, че няма да мога да го отворя. И това, накратко казано, беше всичко, което аз правя за моята коса. Не е много, но мисля, че е достатъчно. Косата ми изглежда добре, доколкото може е подхранена, доколкото мога се опитвам да предотвратя косопада и да я сгъстя. Някои от продуктите го използвате и вие или имате различно мнение за олиото на Жизу. Ще се радвам да ми напишете в коментари. Благодаря ви, че гледахте и се надявам да се видим отново скоро. Чао!